И здравейте хора в Бък 7, аз съм Бъкса 99 или ще съм с много скинови, като Coldcraft, Георги 988 и с един приятел днес играем в Hillcraft. Това ще ми е първият клип, който снимам 2015. Даже никога до сега не съм снимал клипове. Днеска започнах и да започваме клипа. Значи, no mate. Да. Я се стъпа до мен. Чекай малко, и сега се връщам. И тук съм хора. Боже, Не знам толкова много настройки за Майнкрафт. И аз за Майнкрафт, за Фрапса, но ще ги науча. Какво, Андрей? аз съм на евента. Окей, ти играй на евента. Аз тогава ще обяснявам на хората какво представлява този сервер. Този сервер има доста ларпове. Не са доста, има и повече. Значи, за да видите ларповите, пишете долу на ларп. Чакай да покажа хората първо. И ви излизат най-различни мапи. За да отидете някой мап ларп, пишете ларп и го копирате. И гледате какво пише и то ви спална мапа. Също така, реса вие знаете как се прави. За да отидете на рес и рес тъпа, рес разстояние тъпа, разстояние името на реса. И се отивате в резиденцията. Има и set home, има и home и така нататък. Окей, ще приема. Не, home set така команда няма. Има, ама никой не използва, защото по-лесно е home. По такова, по-лесно се пише. Магъл е кюни го този скелет. Така, днес започвам да снимам. И значи аз тръгвам. Много искам да се запозная с Бодилчо или с Знака БГ. Или с Харито, примерно. Хората от RP Games Studio. Да се запозная поне с един от тях. И да снимем клипове. Само, че на мен ще ми падне бронята си малко. Значи, за да си фиксите броните, трябва да пишете фикс, само че иска някакъв ранг, за да може да фикснете бронята. И това няма да е видео, кой знае колко, ами ще малко за да покажем сервера само. Има евент, който почва от 8 часа и всяка събота има откри съкровището, което още не съм ходил на него. И сигурен съм, че тази събота ще отида. И това беше от мен за сега, показвам ви само сервера. Айде, аз снимаме, бе, Андрей. Shift-way, гладка. И това беше от нас. Довиждане.